Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Live Simulator. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако се нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 16:00 съм нажила във Facebook страницата ми, където ще може да гледате супер много ролплей, така че не изпускайте днешният стрим. Как този стол се премести, нямам никаква идея, но няма значение. Да пускаме компютъра и имам добри новини за вас. Днес ще направим нещо изключително интересно. Първо, имам цели 9000 долара. Второ, имам още пари, които не съм получил, така че са малко повече от 9000. Та, новината днес е, че ще отида да си купя домашен любимец. А именно кученце и по-точно май ще бъде доберман. Поне на това съм се спрял за момента. Така, да видя първо как са криптовалутите. И разбира се, да си изтегля парите от донейтите, защото имам цели 1900 долара в донейти. Освен това в YouTube предполагам трябва да имам някакви пари, точно така 300 долара. Мога ли да кача нещо? Да, имам закачване, ето така. Това от 4 дни, 3 го качвам и ето това. Опаля, добре, супер, да видим биткоина как върви. Стигнало е 10 000, аз го продадох на 8. Въй, пускам купачката. Ето така. Ако не друго, поне да го купае. Мале. Трябва да взема още RAM памет, но преди това, както казах, отивам за кученце. Не знам дали това нещо ще повдигне стрима ми и като цяло интереса към стрима ми, но ще се опитам. Така. Взимам малко хапване. След което вадя телефона и отбелязвам най-близкият магазин за домашни любимци. Какво е станало с имената? What? Това преди не беше така. Добрата новина е, че магазинът за домашни любимци е в този град, а ние сме близо до него. Така че бързо ще отидем там. Пари съм си взел, надявам се да не се налага да му купувам храна. Че ще бъде проблем за мен. Освен това, имам още една добра новина. Разбрах, че мога да си наема модератор за стрима, което значи, че той ще наглежда чата ми и ще ми помогне адски много. Което, разбира се, ще бъде бонус за стрима. Така хората ще бъдат по-спокойни, че няма кой да ги обижда. Ох, ще направим малко катастрофи да го достигнем до там, но няма значение. И след като си вземем домашният любимец с останалите пари, ще си закупя техника, тъй като, както знаете, поради бък си изгубих всички хубави неща. А това е много болезнено. Охо, стигнах адски бързо. И той магазина е в началото на града. Супер! Спирачка! Ръчна! Убих човек! Батко, жив ли си? Той е скала нашия. Та, кола няма никакви спирачки. Оле, спарай до мен. Я чакайте. Здравей. Уху! Май, домашният любимец. Малко ще почака. Защо господин полицаев стриптиз бара? Ей, ти си на работа, униформен си, нямаш право да си тук. Мале, ти си изкуствена цялата. Тази става повече и е малко бронзова. Мали, какъв заден двор. Така, този ми прилича от Vice City героя. Здравей, батко. Оле, майко. Не мога ли да забърша някоя кака от тука? Ей, тази тук, тя е потайна. Ама и тя е изкуствена. Това за запознанството, дали го пуснаха? Не, все още не съм. Демит. Така. Мога ли да си купя нещо в този стриптиз бар? Или буквално мога само да обикарам. Има туалет, на която е работеща. Тук има някакви алкохоли. Каса. Лена. Ето тук май. Ако седна на това, би трябвало някоя да дойде да ми танцува налично. Само че нямам опция да седна. Е, да му се не види. Как мога да си извикам някоя?
херия тази. Вой как се раздава. И аз мога така да танцувам. Ти какво си мислиш? Ката плясна и тъй, ще видиш ти. От никъде не мога да си взема жена. Много гопти. Мога само да гледам. Мога и да изляза на сцената. Хайде момчета, започваме да се събличаме. Хвърнете някое паренце, бе. Затова ли излязох на сцената, ама ха. Бездарници, гледай са. Така, останаме тук и... Добре. За жалост, не мога да си взема жена от тук. Но мога да си взема кученце. Оле, батко, батко, ще ме сгазиш, спри. Я да видим какво има в кучкарника. Да не ме изядат само. Така. Боксер! Аз съм имал боксер, но моя не беше толкова дебел. Въй, какво е това прасе? Погледнете го. Ето го добермана, който искам да си взема. А това какво е? Амстаф? Нямам идея каква порода е това. Имаме и други породи, като такела. Това трябва да е немска овчарка. Нещо такова ми прилича. Ау! Будок. Фила. Фила, която е по-дебела. Далматинец. Си направим 101 далматинци, а? Оле-ле, оле-ле, тук има още кучета. Въй, колко са много. Бултериер. Това винаги ми било малко такова плашещо куче, не знам. Ротвайлер. Ами, по принцип и ротвайлера не е зле. Но добермана ми харесва повече как са го направили. Затова, приятелю, ти си мой. Нейм. Как да го кръстим? 3000 долара ще дам за куче. Сири, млъкни. Сетих се за едно име, което съм го чувал някъде, но не знам откъде. Мисля, че беше от филм и по принцип много ми харесва. Нала ще се казва. Така. Трябва да ги имам парите кеш. Моля? Защо кеш? Ох, тъй като стане... Леле, каква нацепена батка, аз трябва да си взема и нещо за хапване, обаче, че огладнявам. Това тук не е ли пицария, между другото? Нещо за хапване? Не, не работи. Добре, имаме банкомат. Добре, теглим 2000. Още 2000. И да речем 900. Така. Къде има нещо за хапване? На пицария. 100 метра до банкомата, 100 метра за пицарията. Е, тоя ден мина май без стрим обаче. Ама това е да работя като пицария. Ох, защо? Ми добре, ще ям кучка храна. Какво да направя? Интернет, кефе и симулатор. Когато има симулатор в симулатора. Много яко. Между другото, тази игра е една от малкото симулатори, които са наистина хубави и интересни. Добре, доги, ела сега с мен. Взимам си те. Боц. Трябва да му направя ваксина. Така. Казах му да се качи в колата. Хо-хо! Ама то слуша! Сега си му трябва да му отворя, нали? Въй, това е много яко! Чайте да му взема храна. И ваксини. Оле, 100 долара. Ще купя колкото мога повече храна. Така... Няма да се разкарвам всеки ден. То предполагам мога да... Опа. Кажи ми, че това няма срок на годност, моля ти се. Има! Лошо! Ще трябва храни и кучето вече. Ей, аз вяра съм си го забрал тука. Така. Добре. Еми, надявам се да не умря от глад кучето. Тука долу какво има като кашон? Нямам никаква идея. Взимам тези две кенчета и повече не. Добре, довиждане господине. Приятелю, са, дръж се здраво, че кара малко ненормално. Минаваме малко напряко, дръж се, гледай само да резерв и кажеш, бъй, тука има кега. Тя ще ми извадат пистолети, така обавихме се. Кучо, добре ли си? Добре си, добре си. Щом си тук всичко е наред. Леле, малко ще обрати, ще какваш нищо. Ще си на диета, ще отслабнеш малко, така. Вегетарианец ще те правим. Ще ядеш листа.
ще те пращам да ми косиш двора с уста. Аз съм гладен. Шт! Малко хапнах от кучешкото. Даваме му храна. Ой, то се разлая. Следвай ме, Нала. Идваш с мен. Заповядай в новият си дом. И какво си сладурче? Да му набием една ваксина. А то е за крафта. Ясно. Мога да го викам с си. Окей. Батко, ела тук. Така. Влез. Влез, влез, влез. Тук е стаята ми за стрима, така. Пращам те да спиш някъде, не знам къде. Сигурно прав ще спиш. И така. Първият ден явно ще мине без стрим, защото се занимавах с кученцето си. Сега къде ще спи, нямам никаква представа. Я да го проследим. Колко часа стана всъщност. Ще спи, ще спи някой да го чака. Нала! Къде си моето патенце? Сега ми кажи, че избяга от къща. Дого! А, ето те. Що спиш навън, бе? По улични кучета ли ходиш, а? Ах, ти гад мръсна е латка. Цуцу! Айди две, ще стримвам. Така. Първо да проверим дали ние имаме храна. Окей, имаме храна. Хапвам. Стой тука, бате. Къпя се. Туалетна. След което дрехите от пералнията ги вадим. Защото до сега бях без дрехи. Пъна. Това, всичко е топ. Мръдни се! Чоки! Мръдни малко. Мръдни, не мога вляза, бе, твоята семка, бе! Ох, ще и пустото куче вече ме изнерви. Обичам те. Така. Да видим как върви с биткоина. Паднал е на 9000, окей, не е паднал достатъчно, продавам все още. Такси нямаме. В YouTube имаме някакви пари да получаваме. Общо имаме 8000 и нещо, добре. Тъй като ще направя само един стрим, няма смисъл да поръчам частите сега. Добре. Win or lose ще се казва стрима. Като ще направим турнир на CS. Но преди това искам да играя на малко билетчета, защото отдавна не съм. Така че нека потъркаме. $20, $20. Мисля, че спечелих $20. Кой тропа така, бе? Ай, това куче май взе да ми лагва къщата, обаче. Ще го пратя да спи. Добре, нито ми дава наградата. Току-що спечелих $20 и не ми дава наградата. Как да го разбирам това? Защо? Еми, май го бъгнахме. Skin case opening. Зелено. Има и синьо. Нощ. $50. Добре, отварям отново. Имам парички, така че ще се позабавляваме малко. Хайде, Сашко. Зелено, зелено, синьо, синьо. Бормашина, бате. Май ще ставам майстор на гипс картон. Осъзнавате ли колко близо бях? Дъно се не види. Нощ! Замина, едва ли. Ха-ха, кухненски нож, добре, Сашко. Кога ли ще ударя джакпота? Синьо нещо видях. Добре, калашник, $70, тук излязох на печалба. Искам нож, ама хубав, жълт, златен. Направо диамантен, ако има.
Не такъв, не това да му е за златно! Усещам го, усещам миризмата на парите. Стигате! Ох! Това е гавно вече. Играта си прави ебавки с мен. Ето го отново! Изключи го. Дори не видях какво спечелих. 6 долара по 7 път. Стискам палци. Стискам палци. 3! 3 ножа май видях. На мен ще ми се паде той от левчето, бате. Пуда му се не види. Има ли турнир за втори ранг? Има. Само че този за първи е с дори по-висока награда. Така че по-добре този, що не е. Така, влизаме, започваме стрима, слагам си камерата, ето тук всъщност. Така. И започваме да ги къртим. Наградата е доста висока. Ай, сега всеки път ще му свири на кучето, бе. А, въй, какво става, играта бъгва. О, не. Това куче щупи играта. Защо го купих? Много лошо, нямам идея какво се случва, цялата игра лагва. Куче мръсно! Добре, спрях играта и се оправи. Но когато пусна да играе игра и кучето е наоколо. Оле-ле. Добре, позволи ми да вляза отново в турнира, нямам идея как. И да се надявам, че този път играта няма да се чупи и да лагва. Мисля, че разбрах какъв е проблема. Да, проблем е когато натисна сито да му подсвирна. Което значи, че от сега нататък ще трябва да играе ето така. Реално мишката ми да се вижда на екрана. Което обрисне да е кой знае колко голям проблем, но е досадно. Оле-ле, идва някакъв. То ме видя вече. Остави ме на 60 кръв. Мъртъв. Аз обаче нямам енергия. Проклетото куче ме измори. Значи главно искам да си възстановя парите, които карах за CS-а. 500 долара. Сега и храна нямам на всичкото отгоре. Куче, разкарай се, бе! Само неприятности ми донесе. Загубих. Дано тази 60 енергия ми стигне. Но загубих първи рунд. Което значи, че най-вероятно няма да ми стигне. Така. Тези ги убивам бързичко. След което ръшвам през шорт. 800 гледащи. И почти 1000 съба. Тук къде ми отиде мишката, бе? Нямам никаква представа. Сега са на лонга, знам ги аз тия животни. Добре. Аз убих трима. Нямам идея къде са останалите обаче. Така. Убих четирима. Този се обърна и ме ланшотна. О, не! Ми... Пак ли загубих, бе? Добре, как убих 4-ма и загубих? Ай, сега не бъгвам, между другото. Това явно е бил моментен бъг. Мали как свирнах. Значи майната му на стрима. Няма да го губя обаче. Ако трябва ще спре стрима, но няма да го загубя. Нико, какъв е той, бе? What? Разбрах какъв е, той играе с хак. Убиве през приятеля си. Това ако не беше хак, хора, не знам. Явно... Да, загубих си парите. Браво. Браво. Страхотно. Това куче ми донесе май наистина лош късмет. Спираме стрима. Еми хора, до тук ще приключвам с днешния епизод.
Взехме куче, направихме стрим, направихме 2 дни от играта, както всеки път правим. За жалост обаче нямахме късмет. Може би и кучето малко лош късмет ни докара, но няма значение, ще си го гледам, ще си го обичам и така. Ако клипът ви е харесал и искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!